Няма достатъчно лекарства за домашно лечение на коронавирус. Аптеките се оплакват, че не стигат. Здравният министър обаче е категоричен, че има, но хората трябва да спрат да се запасяват. Българските граждани, водени от нерационални решения, изкупуват масово лекарствата, които са на пазара. В София дистанционно обучение и за децата в 6 и 7 класа. Гимназистите ще учат онлайн още 2 седмици. Всяка област решава сама и по различен начин. Новият сериал на БНТ Порталът е в разгара на снимачния процес. Сериозен актьорски състав ще ни разходи във време. Подхождаме към лимитирания сериал, какъвто е жанра на това, което правим, крачките на голямото кино. Сеул се бори с задръстванията с летящи таксита. Показаха двуместна машина, която трябва да влезе в употреба до 2025. Това е посветило на Здравейте. Нова заповед на министра на здравеопазването от тази вечер. В нея пише, че от утре 65 годишните и нагоре ще могат да пазаруват в магазин или в аптека само сутрин, между 8 и 10 часа. През този отрязък от време в търговските обекти няма да бъдат допускани по-млади клиенти. А ето и причината. Тенденцията на разпространение на коронавирус у нас се запазва и днес над 4000 новооткрити заразени. 4390 при 11 000 теста, това прави около 40% заразени от проверените. Починали са 80 души. В защита на учителите и родителите днес в София решиха да удължат домашното обучение на гимназистите с още 2 седмици. Вкъщи остават да учат и децата от 6 и 7 клас. Аптеките предупреждават, че лекарствата за домашно лечение на коронавирус свършват. Здравният министър търси причините, търси и решение. Премиерът днес събра експерти на среща за COVID-мерките. След бурни обществени дебати, днес беше решено от петък гимназистите в София да учат онлайн до 27 ноември включително. Дистанционно обучение и за децата от 6 и 7 клас в столицата. Областите в страната са свободни да решават различно според ситуацията при тях. В столицата гимназистите ще продължат онлайн обучението си до 27 ноември. Децата от 6 и 7 клас също излизат на дистанционно обучение. Мярката се въвежда от този петък. Преминаването на онлайн обучение на учениците от гледна точка на образованието е нежелателно, но то се прави с цел децата да не се събират на групи, да не излизат. И тук вярвам, че родителите ще помогнат много, за да може да има повече контрол върху децата. Началният курс плюс 5-ти клас на този етап остават на училище. Същото важи за децата в детските градини. Ако заболеваемостта обаче се повиши над 20%, те също могат да останат вкъщи. Според кмета Йорданка Фандъкова, основен проблем в момента са учителите и тяхното здравословно състояние. Мен ми пишат непрекъснато много учители, пишат ми много родители. На първо място в момента са живота и здравето на хората. Столични директори коментираха решението на щаба децата от гимназията и прогимназията да останат вкъщи. Може би е добро, защото е много голяма заболеваемостта. Има голямо притеснение и сред родители, и сред учители за здравословното състояние. Може би е добро да стигне тази заболеваемост, да се организираме по-добре, по-нататък обучението. Мисля, че е добро. Какво ще се прави след това? Просветният министър изпрати указания, че е добре учениците да се редуват помежду си 2 седмици вкъщи, 2 седмици на училище заради психологическите проблеми. Ние в 51-во вероятно ще приложиме на 1 седмица. 1 седмица онлайн, 1 седмица присъствено. Различните училища в зависимост от техническата си осигуреност ще изберат. В Пловдив още вчера областният щаб реши, че учениците от 6 до 12 клас ще са на онлайн обучение до 22 ноември. В другите 17 общини на областта учениците ще учат присъствено, като директорите ще спазват всички указания на Просветното министерство. Във Варна гимназистите ще продължат да учат онлайн до 20 ноември. Към обучение в електронна среда от утре преминават и децата от 6 и 7 клас. До 20.11, т.е. до другата сряда, всеки един от директорите да се направи график, за да може поетапно да не се затварят всички
да учат в електронна среда. Примерно казвам, една седмица гимназията, другата седмица прогимназията. В Благоевград от утре учениците от 6 до 12 класа на онлайн обучение до 22 ноември. Ще имаме съвет, на който ще бъде решено тази хибридна система, как да бъде приложена, с кои паралелки, кои ще бъдат първо присъствена форма, кои обучения в електронна среда. В Русе от утре до 20 ноември включително учениците от 5 до 12 клас преминават към електронно обучение. Причината е, че заболеваемостта от коронавирус сред учениците и педагогическия персонал е достигнала 10%. Трябва да се решава, според мен, по посока най-малкия риск. За разлика от повечето региони Стара Загора, гимназистите утре се завръщат в клас. И още един штрих. Щабът в София ще препоръча на университетите да продължат онлайн обучението си. От аптеките изчезнаха важни лекарства за домашно лечение на болни с коронавирус. Търговци и фармацевти увериха днес здравния министър, че има достатъчно количество от всички лекарства, дори от най-търсените антибиотици. Дефицитни в момента са и противосъсирващи медикаменти, които се използват много и от бременни жени. На какво се дължи тази криза? Мария Чернева потърси обяснение. Най-търсеният медикамент в момента се оказва антибиотикът азитромицин, заедно с някои антиоксиданти и противосъсирващи медикаменти. Просто лекарства няма никакви. Колко аптеки обиколихте в града или складове? Много. Търсят много хора с издадени лекарски рецепти, защото са се обърнали или към спешните пунктове за прегледи на пациенти с подобни оплаквания, или пък директно идват от болница, в която не са приети на стационарно лечение, но им е дадена рецепта с терапия за вкъщи. Хората се презапасяват излишно с лекарства, убеден е здравния министър. Българските граждани, водени от нерационални решения, водени по-скоро от страх и някакъв тип друг притеснение, изкупуват масово лекарствата, които са на пазара. В социалните мрежи се разпространяват различни терапевтични схеми, които съдържат различни медикаменти. Самолечението е изключително опасно. Азитромицината е антибиотикът, който масово се предписва не срещу вируса, а като застраховка срещу бъдещи бактериални инфекции на белия дроб след вируса. Но в социалните мрежи се лансира определена търговска марка от медикамента и именно тя липсва в аптеките. Антибиотикът е наличен и в момента, но по други 13 търговски наименования, твърдят фармацевтите. Друг е въпросът, че масовото му изписване е крайно необосновано. Според данни на Световната здравна организация, 8% от пациентите, които са хоспитализирани с COVID, имат бактериална или гъбична инфекция, която налага лечение с антимикробни средства. В противовес обаче на това, практиката, не само в България, но и в други държави, е, че на 72% от пациентите с COVID се предписват антибиотици. По-притеснителното е, че от аптеките се изчерпват и противосъсирващите медикаменти, които се използват и от бремени. Хепарините също влизат в терапевтичните схеми при COVID, но в болниците. За да не се поставя в риск здравето на бременните жени, от Здравното министерство въвеждат специален режим в аптеките. Бременните жени, които имат изписан такъв медикамент, трябва да отидат в аптеките с рецепта и с документ, който да удостоверява генетичното изследване, направено в лабораторията. Това го правим с оглед да не се злоупотребява с наличните количества на този медикамент в аптеките. Аптеките в страната ще бъдат снабдявани регулярно с хепарини. На сайта на Агенцията по лекарства ще има и информация къде може да се намери. Премиерът разпореди правителствените хеликоптери да транспортират пациенти с коронавирус при необходимост. По време на правителственото заседание се проведе дискусия за COVID-мерките у нас с здравния министър, шефа на Пирогов, новия началник на COVID-отделението в инфекциозна болница в София и главния държавен здравен инспектор. Ден след като стана ясно, че е преборил коронавируса, премиерът се включи в дебат по темата с медици. Но този път и аз професионално вече се включвам, защото съм бил опитен и съм минал през всичките фази, в които се фащат за гушите Кунчев, Мангаров, Балтов, Тавчийски и Ангелов, кой е прав и кой не. Така че мога да бъда много неутрален арбитър. Първата тема в дебата – лечението с ремдесивир и кръвна плазма от преборили коронавируса. Много малка част от пациентите са показани за лечение с ремдесивир. Ако всички се включат, рискуваме да увредим хора. Те дават толкова тежки отражения. Точно така. Направо ни смазват след това.
Лечението се предписва по протоколи. От понеделник и кръвният център във Варна ще може да снабдява болниците с плазма. Медиците и премиерът обсъдиха и кога е най-добре заразен да бъде прият в лечебно заведение. След 10-я ден и два да. Пазете местата за тея. 10-ти, 14-ти ден, 9-ти, 15-ти. Точно така. Там трябва да сме сигурни, че човека трябва да влезе в болница, ако не се оправя. Преди 7-я ден почти не се налага хоспитализация. Новият шеф на COVID-отделението в инфекциозна болница поиска личните лекари да проследяват инфектираните си пациенти. Могат да се заразят, но ако тя ги е страх, че могат да се заразят, можеха да станат счетоводители и да карат онлайн. Нали? Тоест, всеки трябва да си изпълнява задължение. Така, единствената му бак към тебе ми е да се отнасяме с уважение един към друг, към докторите, сестрите, защото са много чувствителни, уморени са, герои са ни и затова да цениме техния труд. Борисов разпореди. Не искам да има недостиг на линейка, лекарство, легло. Всички вие сте познати лица пред болниците, от време на време по коридорите минете, да ви видят. Успокойте, потупайте. Премиерът обясни и защо у нас няма пълен локдаун. Това е груба грешка. Вече всички знаят, че има пандемия. Трябва ли ние с заповед да казваме на хората, прибирайте се. Пази себе си, като не искаш да се пазиш, като дойдеш при другите хора, си сложиш мангаров, е така маска. У вас може си ходиш как си искаш. Даваш пример. Главният държавен здравен инспектор докладва, че навлизаме в остра фаза на пандемията и се очаква ситуацията да се влошава. Гърция въвежда вечерен час срещу коронавируса от 21 вечер до 5 сутринта. Гръцките гранични власти съобщиха, че чужди граждани без уважителна причина и документ за пребиваване или месторабота в Гърция може да не бъдат допускани в страната им. В обратния случай обаче, когато българи искат да се приберат от Гърция в България, Външното ни министерство предупреди, че придвижването им е невъзможно извън административните области Атина и Солун. Сънародниците ни е необходимо да изчакат облекчаване на мерките. Има и някои изключения, може да ги намерите на сайта ни. И още нещо важно, напомняме, че в момента ограниченията в Гърция са различни в отделните области и съществува риск българските граждани, пропуснати да преминат в една област, да бъдат глобени и в друга. Всички, които пристигат в Гърция от тази сутрин до 30 ноември с международни полети, трябва да имат PCR-тест, направен 72 часа преди пътуването. Българи, прибиращи се от Гърция, не бяха чули за забраната туристи да влизат в страната. Не знам за туристите. Но е строго, насякъде ходят с маски хората и с колите може би само на работа отиват. Сутрин има трафик, така през деня по-малко. Това съм видял. На граничния пункт Кулата Промахон по-натоварено беше движението само при тежкотоварните камиони, които изчакваха по няколко минути преди да влязат в Гърция. Леки автомобили почти не преминаваха през деня. Тези, които пътуваха за южната ни съседка, бяха основно гръцки граждани. Ние трябва да попълним бланка за пътуване, причините за пътуването, отрицателен тест, всичко. Всичко е много строго. Трябва да следваме правилата. От понеделник вътрешните полети в южната ни съседка са само за неотложни пътувания. За да се избегне нелоялната конкуренция по време на карантина, от днес страната спира и продажбата на облекла и обувки. Докато са затворени специализираните магазини, супермаркетите не могат да продават електроуреди, играчки, книги, аудио-видеотехника, компютри и софтуер, мебели и други стоки за бита. Целта е да се осигури баланс на пазара, докато голяма част от бизнеса попада под рестриктивни мерки. У нас обичаме да казваме, че една от причините да пътуваме до Гърция е презастрояването на курортите ни. И днес имаме сигнали за такива случаи. Екозащитници поискаха наказание за разрешилите строежи в природен парк Странджа. Други подадоха сигнал за строителство в местността Рупите в защитени територии и зони по Натура 2000. Зоя Велинова по темата. Според природозащитниците, строителството на частни имоти върху земеделска земя в местността Поляните край Синеморец е пореден опит да се заличат и малкото останали незастроени части от Южното ни Черноморие, които са в природен парк Странджа. Драстичните нарушения са настоящото строителство на еднофамилна вилна сграда, която продължава да се строи точно в непосредствена близост до Черноморския бряг. А тези земеделски земи, вече повече от половината парцели, са станали урегулирани поземлени имоти на парче, на летящи хартийки,
с подкрепата, изключителната подкрепа и съдействие на общинските власти. Прокуратурата назначи проверка на строителните дейности край Синеморец. Резултатите се очакват. Вече втора година природозащитници се борят и срещу застрояването в местността Рупите. В момента строителните дейности тук са спрени. В момента има проект с над 10 къщи за гости, басейни, паркинги и такива неща. Частен проект, който ще има една висока ограда само. Тези, които вътре нали, си платят само на този частник, ще могат да ползват, а не както е сега, един незначително по-широк достъп до територията. И съответно ще се правят пътища до Хераклея, Синтика и така нататък. Т.е. една застроена, неатрактивна среда. От община Петрич съобщиха, че проектът с къщи за гости, срещу който хората протестират, не е на общината, а на частен инвеститор, представил необходимите документи. Строителните разрешения се проверяват от РДНСК. Тоест, ако е имало проблем, РДНСК може да отмени строителното разрешение. Това не е в компетенциите на общината. От община Петрич определиха като пресилени твърденията, че с това строителство в Рупите ще бъде изчерпана минералната вода там. Увериха, че чрез Общинския съвет този процес ще бъде контролиран. БНТ подготвя нов български сериал, който обещава пътуване във времето, напред и назад. Заглавието е Порталът, а снимките са в разгара си. Ключови сцени бяха заснети и в Софийския университет и клуб Яйцето. Генералният директор на БНТ Милко Слуков, програмният директор Ивайло Огнянов и главният продуцент на екран Миладин Гергов се срещнаха с част от екипа. Ти имаш 79-та, а ти отиваш 2019-та. Това да се разменят. Да. Войчо и племенник. Да. Войчо племенник. Да, не е ли малко странно за БНТ да прави чак такива фантасмагори? Как се чувствате в тази роля за тази телевизия? Ролята си е роля. Аз за телевизията по-скоро вие трябва да кажете как се чувства с това. Смятате ли, че ще стане за нас? Сериал са получили добър? О, да. Мисля, че да. А този портал, който правите, ми казаха, че е истински, че го има такъв портал в университета. Да, наистина го има и е доста интересен. Да, мястото е една... Зад просто се отварят едни врати, на което има балкон, който все още стои, но вместо да се види гледка, има тухлена стена. Порталът ще ни разходи във времето със сериозно актьорско участие. Най-трудно обаче е правенето на кино по време на COVID. Над 180 души екипът, близо 60 се събират на терен, като стриктно се следят мерките, правят тестове. Преди дни снимат голямата Татяна Лолова като буржуазна дама-дисидент. Ние обаче сме малко амбициозни, мисля си, даже не малко, и подхождаме към лимитирания сериал, какъвто е жанра на това, което правим, крачките на голямото кино. Няма никакви компромиси в начина, по който работим. Никаква разлика от това. Тоест, правим един 6-часов игрален филм. Разбира се, той ще получи подобаващото се място като излъчване в неделя вечерта, където по традиции излъчваме български филми. Снимките вървят по план. Март месец, когато очакваме да бъде завършен, ще дадем най-доброто програмиране от месец април, началото на май. И той ще бъде в дома на българското кино, именно Българската национална телевизия. И завършваме с летящи таксита в Сеул. Южна Корея е решена с тях да отговори на задръстванията в големите градове до 2025 година. Китайска компания показа двуместен прототип. На борда обаче все още не качват хора. А вижте какво. Полетът започна след като по-малки дронове за наблюдение сигнализираха с сирена, че районът е безопасен. Вместо пътници на седалките в голямата машина имаше две турби с по 70 кг ориз. Полетът продължи 10 минути на височина 36 метра със скорост до 50 км в час. При пълно зареждане батерията има автономност 30 минути. Първоначално футуристичното такси ще се управлява от пилот на борда и ще лети като малък хеликоптер. До 2022 Южна Корея инвестира 30 милиона долара в разработката на транспорт с дронове. Има три предизвикателства по пътя напред. Първото е подходяща технология, второто е достатъчно правителствено финансиране и накрая изграждане на доверие в хората, така че да използват дронове. Китайската компания вече използва дронове в своята страна за въздушни доставки, борба с пожарите и в туристическия бранш. Аналогични проекти разработват Boeing, Airbus, Toyota и Hyundai. Пазарът за въздушни таксита и други автономни летателни апарати само в Съединените щати се оценява на 46 милиарда долара до 2026 година. За Япония прогнозите са 20 милиарда долара до 2025. Това беше по-важното и по-интересното от изминалия ден. Още теми може да намерите на сайта ни. Спокойна нощ.